Лео Вилемс, Олга Зуйдерхук, Юна де Лео, Полин Бас, Джелка Ван Хаутен и Тиебо Гиристма. Троли. Великата спасителна мисия. Сценарист Питер Барт Кортхойс. Режисьор Гърт Ембрехтс. Беше ли убедително? Отдалеч. От много далеч. Хайде. Внимавай! Макс! Бягайте от тук! Трябва да бягаш, Макс! Аз съм Макс. А до мен е Троли. Планински трол. Правилно чухте. Трол. Той изгуби семейството си, а аз бях единственият, който можеше да му помогне. Хайде. Имам още торта за теб. Ела. Хайде. Горските тролове не обичат хората, но те обичат да ядат. Особено торта. И Троли идваше при мен, стига да имах торта. Така ми стана приятел. Свърши. Нямам повече торта. Няма ли? Оправих нещата. Лека нощ. Кус-кус! Хайде! Ела! Да! Добро, куче! Хайде! Искаш ли да живееш тук? Стига. Тук ли? Да. Ами практиката ми? И тук се раждат бебета. Хайде да поспортуваме. Ела тук. Не. Макс, събуди се. Тук е много студено, скъпи. Отварял ли си прозореца? Не! Ще ходим да караме ски. Ще дойдеш с нас, нали? Не се чувствам много добре. Скъпи, не се преструвай на болен. Ние майките виждаме всичко. Слез долу след 10 минути и се облечи топло. Престани с тази фалшива кихавица. Троли? Хубаво е да имаш трол, но трябва да го държиш под око, иначе ще изчезне. За щастие, баба Мими знаеше всичко за троловете. Троли? Тя беше единственият човек, на когото можех да се доверя. Ще дойдеш ли с нас в планината? Рут ще ни покаже Мактилст. Не обичам Макдоналдс. Това е трик в сноуборда, тъпчо. Не го наричай така, не ми харесва. Ще вземем бинокъла, може да видим интересни птици. Искам да остана тук. Слава Богу. Рут. Той каза, че не иска да ходи. Баба каза, че Троли иска круасан. Мамо! Мамо! Мими! Какво има, Аксел? С Бебер и Елмар искаме да отидем в хотела, който е построил Еле Остринг. Онова чудовищно нещо до нас? Баща му щеше да се обърне в гроба си. Чувала съм много добри отзиви за него. Хубави стаи, добра храна. И имат страхотен плувен басейн. Защо ти не отидеш там, Венделин? Потърси трола. Намери го. Точно така, да! Влизането забранено. Хотел Големия хълм.
право на теб. Стой тук. Сега се връщам. Пуснете ме! Какво ще правите с мен? Помощ! Мамо! Помощ! Мамо! Може би е бил гост на хотела. Кой прави така? Изял е 12 торти за една вечер. Вчера беше същото. Тортите ти са много вкусни. Така, 1,12 за една вечер. Ужас. Ще печем ли още? Не. Иди да правиш нещо приятно. Обичам да пека торти. Трябва да играеш навън от време на време. Ще изляза по-късно. Татко обеща да се парзаляме с Шини, нали, татко? С татко ти. Отиди да играеш с деца на твоята възраст. Пуснете ме! Мамо, помощ! Помощ, мамо! Помощ! Пус, съобразявай се с гостите. Какво става? Крадецът на торти, господин Остеринг. Пуснете ме! Това ли е нашият крадец на торти? Хванал си го. Намерих го в градината, господин Остеринг. Какво търсиш тук, младежо? Той дойде заради мен. Познаваш ли го? Да, това е... Макс! Макс Плюм. Тук ли си отседнал? Не, в хотел Бърнстейн с баба ми. Матилде Бърнстейн ти е баба? Пусни го, той е местно дете. И другия път първо питай, преди да хващаш невинни деца. Ясно, шефе. Извинявай, Пус работи като охрана, но не умее да различава добрите от лошите хора. Познавам добре семейството ти. Аксел, Елмар, Бербер. Тя е майка ми. Бербер е майка ти? Тя също ли е тук? Да. В хотел Бърнстейн. Баща ми също. Може ли да се парзаляме с Шини? Да, разбира се. Вървете да се забавлявате. И поздрави майка си от мен. Кажи, че скоро ще я посетя. Пус, такова малко дете не може да изяде 12 торти, нали? За една нощ. Да, невъзможно е, шефе. Върви. Хотелът беше първо на дядо ми, после баща ми го възстанови. Често ли идваш тук? На всеки празник и понякога през уикендите. Аз също. Живея с майка си. Откъде разбра, че не съм откраднал от тортите? Краката ти са твърде малки. Малки ли? Краката ми? Освен това, носиш обувки. Ела да ти покажа нещо. Виж. Намерих същия отпечатък в кухнята. Може би наоколо има мечки. Не, глупчо. Мечките имат 5 пръста, тук са 4. Исках да кажа дива свиня, глиган. Възможно е. Глиганите са с копита. Явно не знаеш нищо за животните. Това е кучето ми. Трябва да се прибирам. Ще дойдеш ли пак да поиграем? Може би. Аз съм Сали. Баба беше много замаяна напоследък. Затова отидоха в болницата. Докторът си разбира от работата. Щом казва, че може да остане у дома и да пие Аксел и Елмар щяха да се погрижат да приемат. Знаеш, че няма да се справя, не ме бива в споровете.
момента се справиш доста добре. И кой ще следи дали си взима хапчетата? Помисли ли за това? Вие за мен ли говорите? Мамо, не можеш да стоиш сама в Бърнстайн, знаеш го. Мога да сваля кръвното си с чай от Глок и чесън. Не ми трябват хапчета за това. Ето за това говоря. Ако не си пиеш лекарствата, ще ти ги сложа в манджите. Маточината също помага. И е полезна за съня. Троли винаги се връщаше сам. Стига да имаше храна. И да, троловете определено обичат круасани. Би било много по-хубаво без Венделин. Тя също е член на семейството. Смятаме за глупава и дебела. Не те смята за глупава и със сигурност не си дебела. Но аз съм дебел. Искам да усетя колко си дебел. Сега пък какво си намислил? Здравей, Макс! От кога? Сме китайки! Питаш от кога сме китайки? Не, имах предвид от кога сте тук. Имаше ли някой... Добре, все едно. Не може да стоите в стаята ми. Вървете при майка си и баща си. И в тяхната стая не ни пускат. Мама и татко искат да бъдат сами. Добре, чупката. Не може да стоите тук. Хайде, излизайте. Хайде. Откачалка! Откачалка! Троли? Троли! Искаш ли закуска? По дяволите! Макс! Не, това е плюшена играчка. Не се яде. Въни го. Троли! Троли! Внимавай! Троли, върни се! Приятел Троли. Приятел. Здравей, Макси! Всичко наред ли е? Има ли някой вкъщи? Има ли някой? Аксел! Еле! Как си, човече? Отдавна не сме се виждали. Върви да се занимаваш с детски работи. Виж. Снежна сипка на 3 часа. Смяташе, че трябва да изследваме Макс. Ето я. Ето я! Ери, Какво? дали не трябва да изследваме Макс за хиперактивност и дефицит на вниманието? За кражба на торта? Това е напълно нормално поведение за момче на неговата възраст.
Момче на неговата възраст би трябвало да има приятели, да строи къщички на дърветата, да играе в футбол. Той е толкова... Макси е такъв. В днешно време всеки се държи малко странно. Все едно, твоето семейство е нормално. Какво му е на семейството ми? Опа, чу ли това? Ери, Чуваш ли това силно? Мип, мип, мип. Това е скална бъблица. Чуваш ли я? Ери, какво му е на семейството ми? Хайде, хайде. Ери! Вижте, това е Венделин, съпругата ми. Еле, мой приятел от детинство. Всъщност е наш приятел. Венделин Бърнстайн. Еле е собственик на хотел Големия хълм. Построен е на мястото, където баща му е имал гостилница. Това е чудесно. Радвам се да се запознаем. Как е майка ти? Познаваш я. Труден характер. Остарява, сещаш се. Забравя да плати сметките, спряха и толка, говори странни неща. Онзи ден говореше на джудже в градината. И то не градинско джудже. Венделин, За мен ще е огромна чест да се погрижа за Бърнстайн с цялата му богата история. Доста ще е интересно. момент. Ще може ли Мими да живее в хотела ти за постоянно? Уверявам ви, че ще й хареса. Това е 5-звезден хотел Аксел. Ще живее там като кралица. Честно казано, Мими беше и все още е кралицата на Големия хълм. За бъдещия собственик на имението Бърнстайн. Аксел. Сякаш твоето семейство е нормално. Скъпа, може ли да сменим темата? Всички семейства, които познавам, са откачени. Моето също. Точно така, благодаря. Просто на твоето му личи повече. Не може ли да говори? Виж това. Казах ти, нали? Момиче. Здравейте, деца! Това са родителите ми. Вероятно ще се държат странно. Всички родители са такива. Еха, виж това. Това е прекрасно. Леле, направили сте страхотен снежен човек. Здравей, аз съм Бербер, майката на Макс. Сали, Приятно ми е, аз съм Ери. баща ми е вътре. Кой е баща ти? Еле Остринг. Еле Остринг е баща ти? Не е ли прекрасно? Кой е Еле Острин? Беше първото ми гадже. Вътре ли е? Чакай малко. Гадже? Какво гадже? Не може да бъде. Еле Остринг. Бербер! Да. Току-що видях навън прекрасната ти дъщеря. Здравей. Здравей! Съжалявам. Няма нищо. Заболя ли те? Какво? Извинявай, това е съпругът ми. Ери Плюм. Еле Остеринг. Значи сега си Бербер Плюм. Не, запазих си моминското име. Трябва да... Да, разбира се. Жалко, че си тръгваш. Да, много жалко. Нали искаше кафе? Да, но трябва да тръгвам. Тогава ще дойда скоро да пробвам сауната ти. Да, би било добре. Ти също, Бербер. С удоволствие. Заповядайте и ще ви покажа всичко. Добре, ще те държа в течение на нещата. Да, моля те, Аксел. Сали, идваш ли или оставаш?
Нямам нищо против да остана. Добре. Не, това е невъзможно. Аз Нека да остане. не се чувствам добре. Не бъди такава мрънкало. Няма ли да е хубаво Сали да остане? Не, и ако той не иска. До скоро. Чао. Аксел? Отидохме в хотел Големия хълм. Дядо Аксел искаше баба да се премести там. Макс, идваш ли? Да, идвам. Добре, изчакай тук. Ще се върна възможно най-скоро. Той казва, че тя е твърде стара, за да живее самостоятелно. Не ме питайте, защо, но трябваше да отида с тях. Троли, няма да се бавя. Защо не можем да им кажем защо отиваме там? Тогава няма да дойде. Нека да свикне с тази мисъл. Стаите изглеждат страхотно. Нали, Елмар? Нямам представа. Какво ще правим? Слушай ни какво говорим. Ето ги. Какво направи с нашия приятел? Затворих го на тавана. Мислиш ли, че е разумно? Не бива да затваряме диви животни. Троли не е животно, то е... трол. Точно за това. Какво правиш? Новото ми хоби – изработвам макети. Готино, нали? А какво е това? Това е... Просто си стоеше тук. Експеримент. Това прилича на Бърнстайн. Макс и семейството му. Вижте какво е направил синът му. Това ново строителство е фантастично. Чудесно място за живеене. Това е хотел. Тук не живеят хора. Матилде Бърнстайн. Най-после. Внимавай, когато те посрещат с отворени обятия. Здравей. Какво правиш тук? Искаш ли да играем? Но ти никога не искаш. Да се пързаляме ли с жени? Добре. Казах ли ви, че много заможни възрастни хора живеят тук за постоянно? Наистина. Казах ти, мамо. Нямаш ли другарчета тук? Другарчета, имаш предвид приятели. Така се казва, глупчо. Имам приятел. Кой? Познавам всички деца тук. Той не е от тук. Искаш ли да се състезаваме? Давай! Сели, тук съм! Ела бързо! Макс? Помогни ми да спасим това прасенце. Бързо, трябва да го извадим. Не се отваря. Може би от тази страна. Побързай, преди ловецът да е дошъл. Това е Пус! Бързо! Кой е Пус? Охранител в хотела. Браво! Да. Какво става тук? Играехме си на браконьери. Браконьери. Крадецът на торти. Не съм крадец.
Не бива да използвате тази клетка, това е жестоко. Баща ти искаше нещо диво за менюто. Наберете гъби, те също са диви. Да върви, Макс. Гъпи. Здравейте! Ето я нашата главна атракция. Джакузи пълно с подпочвена вода, която се изпомпва от 30 метра дълбочина. Съдържа идеалната концентрация на минерали. Най-доброто средство за подмладяване. Ще се почувстваш като в рая, Матилде. Не искам да се подмладявам, Еле. А подпочвените води тук съдържат твърде много ради и литии. Това е вредно за здравето. Много бързо ще се озовеш в рая. Довиждане. Матилде, Много е шик. Невероятно. И хората остават тук за постоянно? да, хотелът е подходящ за възрастни хора. Идват тук заради тишината и спокойствието. Тишина и спокойствие. Чули, мамо? Да, Аксел. Как прекарахте, Макс? Спасихме едно малко прасе. Наистина ли? Беше затворено в клетка. В клетка? Беше много малко. Ти си герой. Отиди да кажеш в кухнята, че тази вечер няма диво прасе. Еле спомена, че има тишина и спокойствие. Да, имаме дори аниматори за вечерите. Организираме аранжиране на цветя, приготвяне на шоколадови бомбони, рисуване. Рисуване. Мими обича да рисува, нали? Какво ще кажеш за хотела? Различно е от това, което беше преди. Различното не е лошо нещо. Стаите са чудесни, леглата са удобни. Да, леглата са удобни. Не си правете труда, няма да живея тук. Нищо не съм казала. Пробвай само една вечер. Няма смисъл. Дори да беше дворец с 100 слуги. Не мога да живея на място, където нямам никакви спомени. Може ли вече да си ходя? Довиждане. Матилде, Мамо, не исках. Тя има спомени тук. Сама го каза. Как си играят заедно само? Червени боровинки. Трябва да ги опиташ. Пълни с витамини. Ще си платиш за това. Хайде, троли! Да! трол. Да, трол. В Бърнстайн. Да, шефе. Пак ли пиеш, пус? Не, шефе, не. Не. Как изглежда този трол? Ей, толкова голям, с голям нос и мазна коса. И тези крака. Нямаше нищо човешко в тях, шефе. Нищо. Наричаха го троли. Троли. Да, троли. Троли. Интересно. Да. Бях измислил начин да изведат троли, без да го видят другите хора. Казах им, че това е моят приятел Франсуа от Франция. Дръж се здраво! Здравей, Макс. Макс, кой е този? Това момче е от качалка. Бъди мил, той е малкият ми брат. Ей, тъпчо, защо не ми отговаряш?
Това е Макс. Макс? Отивам при него. Чао! Добре, до скоро. Здравей, Еле. Радвам се да те видя. Какво правиш тук? Ще се видя с братята ти, ще си припомним миналото. Така ли? Тогава и аз оставам. Опа, съжалявам. Но нали ние... Вярно, трябва да карам ски. Да, трябва. Нали сама поиска да дойдеш? Можете да се отбиете в хотела. Чудесно. Само, че ще дойда без майка ми. Идваш ли? Да. Целта ми е да се направи големият хълм. Свръхмодерен ски курорт. С най-добрите съоръжения. Искаме да свържем целия район с нов кабинков лифт чак до ледника, за да може да се кара ски и през лятото. Леле, и всичко това е твоя идея? Повтарям го от години. Можем да развием района, но ако искаме дори само нов заслон, ще се сблъскаме с Асоциацията за опазването на планинския мармот. Къде е Бърнстайн? Точно тук. Но тук пише тропически басейн. Малко по-надолу, в градината. Бърнстайн трябва да си върне старата слава. Внушителен, семейен хотел за тези туристи, които се интересуват от култура и история. Сериозно? Ако убедим мама да продаде този имот, колко би платил за него? Определил ли си някаква сума? Мисля, че 1 милион е разумна цена. Милион? Венделин, стига. 1 милион е напълно реалистична сума. 1 милион. С всички тези ремонти и без централно отопление? Казах ви, местоположението е на първо място. Може да дам и повече, ако ми продадете и един определен жител. Жител ли? Искаш да купиш Мими? Става. Венделин? Не е майка ви. Един служител ми каза, че сте приютили трол в къщата си. Трол? Трол? А не искаш ли гоблин? Стига, Еле! А ти си помисли, че иска да купи Мими. Тролчето Мими. Кое е толкова смешно? Мамо, Еле иска да те пита нещо. Какво искаш да ме питаш? Станало е недоразумение. Кажи де! Един от моите служители ми каза, че има едно същество. Едно същество, което... Не, трябва да си по-конкретен. Имало... Трол. Живеел в имота ви. Просто исках да знам дали е вярно и дали се продава. Дума да не става. Разбрах. Добре. Този трол не се продава. Не и за целия чай в Китай. Чуме, този трол е свободно същество, не може да бъде продаван. Добре, Еле. Ще ти се обадим. Пус беше нащрек и стана по-опасно да крием троли. Аз спешно се нуждаях от помощ да скрия приятеля ми. Троли насам! Ела, троли! Хубава торта! Троли! Понякога е от полза да имаш по-голяма сестра. Троли насам!
Ела, троли. Братовчедите ми Лукас и Олаф не знаеха за него. Хубава торта с сладки череши. Трябваше да им кажа. Троли! Я повтори. Искаш Макс да спи тук, на игрището? С приятеля си Франсуа. Да, но хората го наричат троли. Троли? Французите са луди. Бонжур, искам една багета. Аз съм Лукас, а вие как се казвате? Не казвайте на никого. Обещавате ли? Разбира се. Троли, ела. Само внимавайте, може да е опасен. Затова не правете резки движения и не викайте. Не изглежда много опасен. Нали? Ето го и троли. Ей! Знаеш ли, относно този Еле Остеринг, Ще ме разпитваш за старо гадже? значи е бил просто гадже, нали? Какво става, скъпи? Държи се странно. Видя ли каква кола кара? Много е скъпа. И какво? Ами, виждала ли си тези на Аксел и Елмър? Да, и ние караме старо Волво. Какво значение има? Какво значение ли? Аз съм човек, който не може да се грижи за семейството си и съм зависим от жена си. Но Защото сега съм безработен. И ми дойде до гуша. знаеш, че не искам друг мъж. Освен това, съм луда по това старо Волво. Хайде по-живо! Ери! Шефе, искал си да говориш с мен? Значи вече не пиеш. Не пия само вода, понякога сок, но... Ясно. Госпожа Бърнстайн е загубила ума си. Вижда несъществуващи неща. Направо ми се изсмяха заради трола. Ами аз го видях със собствените си очи, шефе. Но вече си на години. Може би трябва да си вземеш очила. Може ли да прави номера? Това не е маймуна, а трол. Откъде да знам какво може да прави един трол? Можете да станете много богати, ако го научите на номера. Никой няма да учи троли на номера. Той е мой. Макс, дръж се прилично. Троли трябва да се върне при семейството си. Всички тези вектории... Вектории? Не искам Бърнстайн. Можем да получим 1 милион за него. 1 милион! Не искам да го продаваме. Виждала ли си боята по стените? Покрива? Улуците? Как ще платиш за ремонта? Само за градината ще отиде цяло състояние. И всичко това само защото искаш да почиваш тук 2 пъти годишно. Може би искаме да живеем тук. Бихте ли престанали поне този път? Става ли? О, съжалявам, Елмър. Какво искаш? Може би искам да отворя хотел. Браво! Ще дойда като готвачка. Ами, Аксел, искаш просто да се откажа от наследството си. Това са 333 333 евро и 33 евроцента. Какво имаш предвид под наследство? Мими дори не е умряла. Едва ли остава много. Искаш ли да дойда с теб, мамо? Никой не е умрял от малко свеж въздух. Нали, Венделин? Искам да видя Еле. Собственикът. Остеринг. И малко вода, моля. А вие сте? Матилде Бърнстайн, ваша съседка.
Заповядайте. Така е по-добре. Матилде, Човек трябва да пие по 2 литра вода на ден. Пиеш ли достатъчно? обикновено кафе. Не, трябва да пиеш вода. Значи, искаш да купиш Бърнстайн за 1 милион евро Не е точно така. и после да го събориш, както направи с хотела на баща си. И да построиш адски грозна сграда. Имението на Бърнстайн ми е много скъпо. На мен също. Можеш да го вземеш. И имам 2 условия. Първо, не можеш да го събаряш. И второ, да остана там до смъртта си. Дали Аксел, Елмар и Бербер знаят за това? Не, това е мое решение. Когато се отида, ще се скарат за имота и няма да искат да се виждат. А това е ужасно. Семейството е по-важно от една къща с парче земя и няколко кози и английски дъб, засаден от покойния ми съпруг. И така, какво решаваш, да или не? Изненада ме, но да, категорично да. Чудесно. Може ли още вода? Вода, Шантал. Чаша вода за госпожа Бърнстайн. Човек трябва да пие по 2 литра вода на ден. Донесете и 2 литра. И кафе. Не, вода, Еле. Да, и малка чаша вода. Приятел. В нощта на Коледния панаир всичко се обърка. Баба трябваше да се грижи за троли, а аз щях да гледам пиесата на Сали. Здравей. Миналата седмица имахме среща. Мисля, че ще вземем решение след около 3-4 седмици. Чудесно. Да, нищо не обещавам, но... Разчитам на теб. По-тихо, Аксел. Пречиш на концерта. Съжалявам. Няма ли да говориш с Бербер за покупката на Бърнстайн? Аз се опитах, но жените не мислят трезво. Разбираш ли? Здрасти, Бербер. Здрасти. Вече е решено. Мими се отби днес и си поговорихме. Ще продаде имота. Какво? Когато Мими умре, Бърнстайн е мой. Но това е невъзможно. Извинявай, Бербер, но майка ти може сама да взема решение. Каза, че само ще се карате. Така ли каза? Подписахме договора тази сутрин. Но тя не е добре с главата. Цял живот говори с тролове и гоблини. Не е редно да... Тя е невменяема. Можеш да си навреш този договор там, където слънце не огрява. Това е нелепо. Гадняр. Мижи турка. Трябва да се прибирам. Искаш ли нещо за ядене? Гранелена пръчица? Да, супер.
Ако всичко е наред, хотелът може да посрещне 5 пъти повече туристи. Тогава ще спечелиш още повече пари. Това не ме интересува. Става дума за бъдещето на големия връх. Знаеш ли какво харесвам? Брадата ти е толкова... Венделин, ще ми донесеш ли още малко вино? Много ти благодаря. Още алкохол? Съжалявам. Това истинско бебе ли е? Не. Кукла е. Какво им става? И аз не знам. Орангутан! Какво е това? Чудовище! Отмъкна малкия Исус! Троли е избягал! О, не! Троли! Троли! Спри! Макс? Троли! Стой тук! Троли! Макс! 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 Троли! Стой тук! Макс! Троли! Макс! Троли! Троли, не се качвай на дървото! Троли! Прекалено опасно! Троли, не! Не! Не се качвай! Къде е? Макс? Сали? Не стреляйте! Сали? Макс? Оставете на мен. Троли е мой приятел. Знам какво да правя. Повярвайте ми. Троли, моля те, слез долу. Троли, слез долу. Моля те, Троли. Никой няма да те нарани. Обещавам. Хайде, да си вървим от дома. Хайде, Троли. Не дай! Опа! Ами, просто опойваща стреличка. Браво, Троли. Да вървим. Мамо, татко, това е Троли. Троли, запознай се с мама и татко. Татко! Мама! Друго бивше гадже, а? Трябваше да ни кажете веднага. Забраниха ми да казвам. Кой ти забрани? Аз. Какво? Знаела си? И ви казах, а вие просто ме изпратихте на лекар. Как можа? Троловете може да са много опасни. Троли няма да остане тук. Трябва да се върне в Екеби. Момент, какво е Екеби? Ей, Кеби! Това е Екеби. Какво? Това е дневникът на татко. Пистолетът с упойващи стрели е ефективен, нали? Да, чудесно изобретение. По-добре ли си, скъпа? Ти ли си, Еле? Еле, имам нужда от питие. Еле. Еле. Успокой се.
Спокойно, троли. Спокойно. Спокойно. Мамо. Мими. Мими. Здравей. Добре ли си, Мими? Хей, не си закусвала. Не си ли гладна? С удоволствие бих хапнала, но напоследък ръката ми спи по-дълго от мен. Да повикам ли лекаря? Няма лек срещу остаряването. Просто ми помогни да се изправя. Леко. Още една възглавница. Мамо, защо продаде Бърнстайн? Откъде знаеш? Говорила си, Еле. С братята ти щяхте да се изпокарате. Вече не решаваш вместо нас. Не сме деца, мамо. Не е редно. Скъпа, нямаш представа колко работа има по едно имение. Аксел и Елмар никога няма да се захванат. Не искам семейството да се разпадне заради това. Но именно това ни държи заедно. Имението ни сплотява, разбираш ли? Аксел и Елмар са толкова различни. Какво общо има между нас? Кое е това, което споделяме? Ако това изчезне... Бърнстайн е нашето детство. Понякога толкова приличаш на баща си. Може би си права. Трябваше да ви дам избор. Така мисля. Не може да има трол за домашен любимец. Така е. Естествено. Просто не е позволено. Тролът е като диво животно. Не можете да отглеждате и тигри или лъвове. Напълно съм съгласен. Законът е закон. Но представете си възможностите. Ако можехме да задържим трола тук, в хотела, би се отразило чудесно на туризма. Така е. Ще бъде жалко, ако градът започне да се хвали. Тролът си е наш. Само, че там има зоопарк, а при нас няма. Мисля, че трябва да решим въпроса на местно ниво. Само ми помогнете с разрешителното. Мога да сложа прекрасна клетка за трола тук, в този парк. Представете си, колко много хора можем да привлечем. Те съществуват. Троловете съществуват. Тук в големия хълм жителите бяха изненадани от трол. Къде е Макс? Сега трябва да започнем от начало. Това беше за нашия онлайн канал. Къде е Макс? Вътре. Да започнем от начало. Ще станем червиви с пари. Добре, да действаме. Пети дубъл. Те съществуват. Троловете съществуват. Тук в големия хълм. Макс! Баща ми и Пус отиват да хванат троли. Искат да го изложат като атракция. Не, троли не може да си тръгне. Кой казва, че може да вземе трола? Градският съветник трябва да скриете троли. Веднага! Идвайте! Виж клетката. Снимай я. За какво служи тя? Чакай. Трябва да снимаш това. Господин Остеринг, за какво е клетката? Без коментар. За трола ли е? Без коментар. Отдръпнете се. Защо носите пушка?
Вече е твърде късно. На горния етаж. Към тавана. Какво ще правите с трола? Нищо. Чакайте, деца, какво става? Тръпнете се. Защо не отговаряте? Мръдни, престани. Какво искате? Тук съм заради трола. Къде е? Нямам представа. Мръдни се. Благодаря. Сега на къде? Може би на покрива. Може би. Залостете вратата с този съндък. Къде е този трол? Защо? Решението на старейшината е съгласно местния закон. Отглеждането на екзотични животни е строго забранено. От кога тролът е екзотично животно? Може дори да не е животно. Той не може дори да си издуха носа. Минки и Линк също не могат. Зависи от възпитанието. Олаф и Лукас можеха да си вържат връзките на обувките на 2 години. Аксел! Какво става, по дяволите? Ели иска да вземе троли. Дума да не става! Тролчето получава клетка в парка, ще можете да го виждате много често. Може ли да се държиш нормално, поне този път? Вече ми отне Бърнстайн, така че забрави за трола. Решението на градския съвет е окончателно. Тролът трябва да дойде с нас. Еле! Яри! Прощавай. Трябваше да го направя. Троли, побързай! Не мога да го отворя. Не бива да затваряте, троли! Сали? Горе ли си? Отвори! Не, мразя те! Отворете или ще го щупя! Идват! Сега накъде? Можем да се спуснем отзад по покрива. Не. Не от задната страна. Прекалено е опасно. Тогава откъде? Погледни нагоре и започни да снимаш. Ще се напълним с пари. Макс! Макс, моля те, веднага слез долу. Не! Слез, моля те, опасно е. Няма! Слезте, моля ви, прекалено е високо. Наистина трябва да слезете. Троли е наш приятел. Оставете го на мира. Деца, внимавайте. Макс? Слезте, какво правиш? Макс, броя до 3. Елмар, влез вътре. Пус! Пус! Те са на покрива. Няма да се откажем от Троли. Той трябва да се върне при семейството си. Троли не трябва да е в клетка. Макс! Веднага! Къде е тролът? Дръжте се здраво. Прикрийте се! Не дей!
може да оцелиш децата. Няма. Ти си полудял. Не се стреля по деца. Стрелям, когато си поискам. Дъщеря ти също е там. Макс, Ще слезем само когато Остеринг и Пус си отидат. отиди при сестра си. Троли, не дей! Не се качвай нагоре. Не. Макс, внимавай. Може да се подхлъзнеш. Троли! Не се качвай по-нагоре. Троли, внимавай! Не отивай там! Броя до 3. Елмар, влез вътре. Нищо не мога да направя! Стойте там, където сте. Изчакайте. Макс, моля те. Слушай майка си, Макс. Дръж се здраво. Троли, донесох ти торта. О, не! Не гледай, Троли! Не гледай! Хайде, слез долу, ела. Ела. Макс, върни се! Прекалено опасно! Не отивай, Троли! Стой тук! Не дей! Това е капан! Не дей, Троли! Внимавай! Не! Пуснете го! Троли! Троли! Пуснете го! Не! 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 Троли! Оставете, Троли! Оставете го! Троли! Да отидем да успокоим Макс. Всичко ще бъде наред. Макс, не дей! Много е опасно! Троли! Не! Пусни ме! Успокой се! Не, Троли! Успокой се! Троли! Троли! Всичко ще бъде наред. Спокойно. Троли! Не! Троли! Макс, върни Макс? се тук. Троли! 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 Не! Не! Макс! Троли! Макс, опасно е, не дей! Троли! Троли! Патум! Не! Троли! Троли! Патум! Ти си трол, нали? Не така! Приятел. Приятел, Троли. Не мърда? Да не е фалшив? Ей, тролче! Нося ти малко храна.
Може би иска ябълка. Ето. Троли. Троли. Аму. Аму. Приятел, Троли. Приятел. Ему хаси. Ще ти помогна, Троли. Обещавам. Мими! Аз съм миличък. Козите много блееха, така Мими може да се наспи. Макс, къде отиваш? Не е хапнал нищо. Знам. Трябва да го спасим. Но как? Не изглежда много жизнена. Трябва да се приспособи. Може би се нуждае от компания. Щом има един трол, трябва да има и други, нали? След като има един, трябва да има и други. Ела с мен. Какво ще правиш? Ще потърсим неговото семейство. Къде ще ги намерим? Събудете се всички! Събудете се! Разкарай се! Макс! Какво е толкова важно? Ще спасим Троли. Трябва ли да е сега? От вчера не е ял и пил нищо. Но как мислите да спасите Троли? Имам план. Ще се облечем като тролове. Като тролове? Семейството му ще дойде да го спаси. Семейство? Кое е семейството му? Ние ще го спасим като негово семейство. Блестяща идея! Бързо, облечете се! Мамо? Мамо! Здравей, Елмар. Стана си рано. Да. Виждал ли си Мими? Наистина ли е казал това? Къде отивате? На леден риболов. Мислех, че ще отидем на ски. Остави го да се забавлява, сестричке. Не, че не харесвам ски бягането, но днес ще се погрижим за храната. Някой виждал ли Мими? Не. Момчета, Трион? Тук. Примамки? Тук. Приятно прекарване!
Добре ли върви? Погледни, можем да си направим шапка от това. Ехо, време е за чай. Хайде, стига. Карнавалът е чак през февруари. Хъпнете бисквитки. Чао, чао! Не се получава. Не знам, братле. Що мама не се върза? Съжалявам, Макс. Идеята беше глупава. Да го направим, когато е тъмно. Само не се приближавайте много. Но баща ти и Пус трябва много да се оплашат. Може би знам нещо. Наистина ли? Хайде, ръмжете! Беше ли убедително? Отдалече. От доста далече. Хайде. Ей! Троли! Виж. Троли, трябва да хапнеш нещо. Виж тук. Защо не хапнеш нещо? Хайде. Хайде. Пус. Безполезно е. Отказва да яде. Да повикам ветеринаря. Той не е болен. Просто не иска да живее. Можем да го препарираме. Трол! Ще ги гръмна. Не стреляй! Сали! Моля ви, не ме наранявайте! Дъщеря ми! Трябва да освободите трола! Ще ги застрелям. Помощ! Троловете имат нож! А нали са Сали, идиот такъв? Отвори клетката. Помощ! Помощ! Вратата е отворена. Хайде, Троли! Побързай, татко, моля те! Давай, Троли! Насам. Той няма да дойде. Трябва да отида да го взема. Не можеш. Ще видят, че не си истински трол. Отвлечете вниманието им. Троли! Клетката е отворена. Пусни дъщеря ми. Пус трябва да остави пушката, иначе няма да ме пусна. Освободи дъщеря ми. Троли. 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 Трябва да станеш. Ще те заведа до Екеби. Екеби. Помощ! Помощ! Троли е свободен. Пуснете дъщеря ми. Сега стреляй, стреляй! Не стреляй! Това е Макс! Те не са истински тролове! Макс? Бягай, Макс! Ще си уредим сметките с теб. Снегоходът.
отидем на гробището! Човекът казал, ще го направя, но първо трябва да слезете. Виждали ли сте децата? Не, но знаеш ли какво видях? Сам я хванах. Виждали ли сте децата? Не, Венделин каза, че правят костюми на тролове, а после изчезнаха. Мимия няма цял ден, не разбирам. Не разбирам. може би са на коледния панаир. По това време много е късно. Добре, ще отида да ги потърся. Ще отида с теб. И аз идвам. Внимавай! Макс! Бягайте от тук! Трябва да бягаш, Макс! До тук бяхме стигнали. Помните ли? Това беше последният ми шанс да спася троли. Баба обеща да ми помогне. Тя и нейният приятел, гоблина Грюнвалд, отидоха в Екеби, там където живее троли. Тя щеше да ни чака там. Имаш ли нужда от помощ? Да. Довиждане, троли. Успех! Ще се върнеш, нали? Сали, отвори. Не, троли не е твой. Сали, отвори. Не. Отвори или... Или какво? Ще ме заведеш при мама на драго сърце. Макс? Къде е Макс? Макс! Сали, отвори! Няма. Отвори, моля те. Няма да направим нищо на троли. Сали, отвори. Заради Бербери и Ери. Аз ще остана тук. Троли не е мой. Моля те. Макс! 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 Къде сте? Ето тук. Макс! Къде? Къде са те? Макс! Макс! Насам. Макс! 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 Ей, Кеби! Уто! Троли! Уто! Ами... Приятел, Макс. Приятел, троли.
Довиждане, троли. Всичко се нареди добре. Сега семейството ми, след всички тези разправи за Бърнстайн, трябваше да се събере отново. Вижте кой е тук. По-добре ли си? Здравей, Макс! Моментът май не е подходящ, но се чудехме. Има ли планове за Бърнстайн? Решихте ли? Мама иска да го превърне в хотел. Това ли искаш? Всъщност, се замислих за тази идея. Но само ако всички вие го искате. На мен ми допада. Чудесно! Аз ще бъда готвачка. Къде? В хотел Бърнстайн. Чудесно! Ще отсядаме при вас всяка Коледа. Аксел, Ето, успях да оправя нещата. Весела Коледа. И на теб, скъпи. Весела Коледа. Весела Коледа. добре тогава. Преводач Теодора Симеонова. Ролите озвучиха актьорите Мими Йорданова, Вилма Стоянова, Христо Чешмеджиев, Иван Велчев и Ляпе Пеланов. Тон режисьор Ясен Пенчев. Режисьор на доблажа Йоанна Микова. Обработка Доли Медиа Студио.